Гледате Бизнес старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с водещите новини от технологичния свят. Ще ни ги представи тази сутрин Елена Кирилова, редактор в сайта InvestorBG. Здравей, Ели! Здравей, Христо! Намираме се в сезона на отчетите и ето, че компанията Meta публикува резултатите си и отправи обаче предупреждение. Какво е то? Да, главният изпълнителен директор на Meta Platforms, Марк Зукърбърг, каза, че ще увеличи значително инвестициите в изкуствен интелект и в други футуристични технологии, като по този начин ще продължи дългогодишната битка между тези дългосрочни залози на компанията и основния рекламен бизнес, който на този етап осигурява по-голямата част от приходите на Meta. Зукърбърг предупреди инвеститорите, че Meta ще продължи да харчи много за инфраструктура и за други проекти, като Мета Вселената и AI очилата, като това са усилията, които той вярва, че стоят в основата на бъдещето на компанията. Това ще бъде подкрепено от рекламния бизнес, който не е набрал инерцията очакване от Wall Street през последното 3 месече. В резултат на това предупреждение, цената на акциите на компанията се понижи с повече от 2,8% по време на следборсовата търговия. Виждаме, че изкуственият интелект има положително въздействие върху почти всички аспекти на нашата работа, от основния ни бизнес до нови услуги и компютърни платформи. Това коментира Зукърбърг при представянето на отчета за третото тримесечие. По думите му, има много възможности за използване на тези нови постижения на изкуствен интелект, така че основният бизнес на компанията да се ускори. Meta обаче предупреди, че загубата на Reality Labs, подразделението, което е фокусирано върху изкуствен интелект и добавената реалност, ще продължи да се увеличава и през тази година. Той допълни, че бюджетът за 2025 година все още се финализира, така че не може да сподели конкретни данни. Но Reality Labs отчете 4 милиарда и 400 милиона долара оперативна загуба за това 3 месечи. Разходите се очаква да достигнат близо 100 милиарда долара през тази година. А Meta оказва натиск върху основния си рекламен бизнес, за да финансира всички тези свои усилия. Компанията каза на инвеститорите, че приходите за настоящото 3 месечие ще бъдат между 45 и 48 милиарда долара. Средната прогноза на анализаторите за периода е за 46 милиарда долара. А част от най-амбициозните проекти на Зукърбърг обаче все още са доста години назад от масовото потребление, към което се прицелва компанията. В крайна сметка Зукърбърг се надява, че потребителите ще работят и ще играят в дигиталната среда, известна като Meta Вселената, която Meta все още изгражда. Наскоро компанията представи първия си чифт очила с добавена реалност, който може да проектира изображение върху физическия свят. Зукърбърг също така се надява, че тези очила, наречени Orion, за които сме говорили в Бизнес Старт, един ден реално ще могат да се конкурират със смартфоните. Този фокус върху изкуствен интелект помогна за поскъпването на акциите на Meta, които повишиха стоеността си с повече от 67% тази година до приключване на снощната борсова сесия. Това е прави една от най-добре представящите се акции в S&P 500, но също така всичко това идва и с доста висока цена. Зукърбърг коментира още, че инвестициите в изкуствен интелект продължават да изискват сериозна инфраструктура и той очаква компанията да продължи да инвестира значително в тази посока. Междувременно социалните мрежи на Meta, включително Facebook и Instagram, продължават да движат по-голямата част от бизнеса. Meta отчете 40 милиарда и 600 милиона долара приходи от продажби за периода до 30 септември, което представлява ръст от 19% спрямо същото 3 месечия година по-рано и е малко над средната прогноза на Wall Street. Meta разчита на този напредък на изкуствен интелект да подобри таргетирането на рекламите и препоръките на съдържание, което пък има по-непосредствено въздействие върху бизнес резултатите. До този момент тези инвестиции се отплащат. Препоръките, които са направени чрез изкуствен интелект, са довели до 8% увеличение на времето прекарано във Facebook и 6% на това прекарано в Instagram. А Meta заяви още, че разходите за годината ще бъдат между 96 милиарда и 98 милиарда долара. Ели, насочвам те и към отчета на Microsoft. Оправда ли очакванията на инвеститорите облачният бизнес на компанията?
Цената на акциите на Microsoft всъщност се понижи по време на следборсовата търговия, което може да отговори на твой въпрос. Софтуерният гигант прогнозира по-слаб растеж на приходите от облачни услуги, което отразява битката, която води компанията да предлага центрове за данни достатъчно бързо, така че да се справи с търсенето на услуги с изкуствен интелект. Приходите от продажби на доста внимателно следения облачен бизнес Azure ще се повишат с 31% или 32% през настоящото 3 месечие. Това обявиха директори на Microsoft след представянето на отчета. Приходите на Azure са записали 34% повишение през последното 3 месечие, коригирани спрямо валутните колебания, което представлява обаче леко забавене спрямо предходното 3 месечие. Тази мрачна перспектива последва иначе доста оптимистичния отчет, по време на който компанията каза, че приходите за първото 3 месечие са се увеличили с 16%, а печалбата е нараснала до $3.30, като е надминала прогнозите. По време на разговора си с анализаторите, главният финансов директор Еми Худ заяви, че част от капацитета за центрове за данни, на който Microsoft е разчитала в посока усилията и в сферата на изкуствен интелект, очевидно не се е материализира. Това съответно ще ограничи растежа на приходите на бизнеса с Azure през настоящото 3 месече, което приключва през декември. Цената на акциите не успя да запази ръста си и съответно се понижи с около 4% по време на следборсовата търговия. От своя страна, главният изпълнителен директор Сатя Надела преработи продуктовата линия на софтуерния гигант с AI модели от партньора OpenAI. Сега той се стреми да привлече достатъчно плащащи клиенти за усъвършенствания софтуер и услуги, така че да стимулира растежа на Microsoft за години напред. В същото време корпорациите се възползват от капацитета на центровете за данни на компанията, така че да задвижат разработването на свои собствени AI приложение, което стимулира търсенето на Azure до този момент. Подобно на конкурентите си в облачния бизнес, Google и Amazon, Microsoft увеличи разходите си за изграждане и наемане на центрове за данни, които са необходими за съхраняването на тези енергоемки AI услуги. Дори наскоро Microsoft сключи сделка за закупуване на ядрена енергия в опит да гарантира, че има достатъчно електроенергия, за да посрещне тези нарастващи нужди. За финал, тримесечните капиталови разходи през първото тримесечие, трябва да отбележа, че това е първото фискално тримесечие на компанията, са достигнали 14 милиарди 900 милиона долара и са рекордни. Те са с 50% повече от тези през същия период на предходната година и надхвърлиха очакванията на анализаторите. Преди 2020 година Microsoft никога не е харчила толкова много в рамките на цяла година, така че виждаме, че изкуственият интелект наистина води до много, много по-големи разходи на бизнесите. Благодаря ти много за тази информация, Ели. Елена Кирилова, редактора сайта InvestorBG, с новини за компаниите Meta и Microsoft и техните отчети.